Здравейте, казвам се Радослав Недялков и много обичам бюджетирането. Последните 15 години направих бюджети в над 30 фирми и след това реших, че е много хубаво да споделям моя опит с различни хора, които им се налага в живота да правят бюджетиране или да са участници в този процес. Затова в курса бюджетиране ще ви запозная с основните елементи на бюджетния процес. Ще ви разкажа и покажа как се съставят оперативни и финансови бюджети, като ще следваме основните стъпки в тяхното съставяне. Ще ви покажа и начина, по който би трябвало да се интерпретират бюджетите, някъде как се интерпретират в определени фирми. Ще ви покажа и основните особености, основните предимства, недостатъците, които фирмите срещат в бюджетния процес. Ще ви покажа как да се справяте с трудностите и пречките в бюджетния процес. Не на последно място ще идентифицираме основните участници, определено това на един човек в бюджетния процес. И всичко това в рамките на 2 дни